Липсата на отводняване в най-ниската част на улица Генерал Столетов е причината да се образува локва с размерите на малко езеро. И два пътя паднах тук, беше гьол. Можеш да се удая. Ставам един път, втори път. Ставам един път, трети път и едва съм прибрах. Над 2300 лева е платил Генчо за поправка на инвалидната си количка, която отново е за ремонт. Дясната ми гума е така прави. Предницата ми играй. 50-метровата яма създава проблеми и когато е пресушена. Това е улица Столетов, най-добрия и вид. В момента от 40 години насам, след изгребване на 3 камиона кал от езерото. Надеждите, че улицата ще бъде преасфалтирана след водния цикъл, са осуетени от общината. От моите детски години е в това състояние. И аз се питам дали и кога. Аз сигурно няма да бъда жив. Подписката, придружена от жалба, е подадена в общината, но в хазната за сега няма средства за пълен ремонт. Ние това, което можем да направим, е в бюджета за 2020 година да внесем предложение тази улица да бъде включена за пълно възстановяване. За отводняването на езерото, превърнало се в обект на творческа сатира, администрацията обеща да търси по-бързо решение.